Това е Джони Тест! Това е Джони Тест! Има огнена коса и реактивна раница. Джони Тест! Сестрите му използват го без граници. Джони Тест! Майка му заета, баща му се го учи. Джони Тест! Най-добрият му приятел е говорещо куче. Говорещо куче! Ядосаш ли го с нещо по-добре, не му се мяркай. Мега екшен се развива някъде в парка. Превръща се в чудовище, но всичко е на жест. Всичко е на жест! Джони Това е живота! Джони Тест! Това е животът на нашия Джони Тест! Всичко е на жест! Джони! Това е животът на Джони! Това е животът му! Това е животът на нашия Джони Тест! Джони Тест по идея на Скот Фелоус. Джони, отгледай си чудовище. Сценарист Брат Бърч. Какво правиш тук? Чакам пратка. Няма я цяла вечност. Минаха само 4 дни. Ясно. Кажи ми, времето напоследък не е ли шантаво? Какво ли ще ти пратят този път? Най-якото изобретено някога. Поръчах комплект "Отгледай си чудовище" от комикса. Помисли какви суперски неща можем да правим с домашното си чудовище. Ще е като по филмите. Във филмите с чудовища, които гледам, то срива града и после поглъща хората. Но това е "Отгледай си чудовище". Ще го обуча да е добро. Знаеш, че се заблуждаваш, нали? Не, мечтая. Има голяма разлика. Винаги, когато поръчаш нещо, се обръща срещу теб. Помниш ли "Отгледай си дърво секвоя"? Ама че гадост! Трябваше да бъде 200 метра високо. Пише, за най-добри резултати чакайте 2000 години. Този път ще е различно. Пратка за Джони Тест. Обичам да правя това. Ето, серумът за модификация на държанието е готов. Добре, ами страничните ефекти? Ще е срамота да оставиме проветка с дефектни микроби и токсични клетки да отиде на вятъра. Да, моят комплект "Отгледай си чудовище". Супер! Сложете капсулата във вода и вижте как чудовището израства пред очите ви. Джони, преди да продължиш с това, нека ти кажа, че новите играчки са си истинска измама. Това чудовище ще е от ефтина огнеопорна пяна и когато не порасне, ти ще се оплакваш, че е гадост и ще трябва да слушам брънкането ти. А това не е честно. Ти си песимист, нали знаеш? Не, аз съм реалист. Има голяма разлика. Ето, излюпва се. 3, 2, 1. Ама че гадост! Това е ефтина огнеопорна пяна във формата на чудовище. Този е почти последният път, в който се хващам на трика. Опитах се да ти кажа, братле, но... Стой! То е живо! Живо! О, това не е хубаво. Здрасти, маниче! Погледни това! Той вече е по-голям от дома си. Такъв сладур си, да, така е, но никога няма да можеш да се пързалеш или да печеш наденички, ако си малък. Повече вода, по-голямо чудовище. Време е за вана! Да, определено се нуждаеш от име, мое чудовище. Да видим. Гуарган? Скипи? Гамароид. Това харесва ли? Тогава ще бъде Гамароид. Време е да си отгледам собствено голямо чудовище. Супер!
Но не е достатъчно голямо. И когато Джони пусна капсулата в чаша с вода, чудовището оживя. Трябваше да бъде играчка от огнеупорна пяна. Как бихте могли да обясните научно това? Лесно. Джони е сложил играчката в странични ефекти от новата модифицираща формула. Която той трябваше да изпие. Ама вие двете луди ли сте? Не, ние сме любопитни. Има голяма разлика. Забеляза ли странични ефекти при чудовището? Като лазерен поглед, допълнителен край И огромно желание да разруши града? Спокойно, не може да срине града, докато е още мъничко. и Джони не го е сложил в нещо по-голямо от чаша за вода. Това е Гамароид Гюле! О-о! Хора, видяхте ли гюлето в големия ни басейн? Не е ли моят Гамароид върхът? Гамароид? Шегуваш се, нали? О, виж какво направи! Ти нарани чувствата му. Чувства? Джони, гледал си филмите. Единствените чувства на чудовищата са съсипи и подпали. Не е вярно. Виж, Гамароид носи пръчка, за разлика от някои други мои познати. Дръж, здравеняко! Дръж! Ей, Тест! Май си подмокрил панталоните отново! Май трябва да се преобуя. Не, Гамароид, не дей! Той само си играеше. Пусни го долу. Няма нищо. Ние сме добре. Какво не е наред с Гамароид? Да не се е поболял нещо? Да, и вината може би е наша. И защо? Защото направихме серум, който потиска агресията. Да, и... Ти си пуснал Гамароид в страничните ефекти от серума, което го кара да подивява, особено когато е заплашен. О, какво? Слушай, ако това чудо стигне до океана, никой не знае колко голямо ще стане. А със страничните ефекти, с които е пълно чудовището, няма как да знаем какво ще стори. Има много неизвестни около него. Ще стане както всичките ви експерименти. Ще съсипе града. Защото всички вие сте смахнати. Не! Приключенци сме! Има голяма разлика! А ти каза, че комплектът от Гледай си чудовище няма да сработи. Трябва да спрем това чудо! О, това чудо си има име ясно. Той е Гамароид и не можем да го унищожим. У него има и добро. Може би. Опитай се да го забавиш, докато отидем в лабораторията и вземем модифициращия серум. Той ще обърне лошите ефекти и не му давай да стигне океана! Добре, но бързо. Трябва да го спасим преди... Зона 51.1. Ало! Ага, да. Имаме чудовище, нападнало бекон! Хора, да си хванем чудовище, както по филмите! Трябва да се премести от този град! Това нищо не е! У дома чудовищата са 2 пъти по-големи и изстрелват лазерни лъчи с очи! Това не е достатъчно! О, Гамароид! Ела при мен, момче! Къде отиваш? Хора, прикрийте се! Сега това е военна операция! И ние ще сразим чудовището, точно като по филмите! Юху! Но той е моето чудовище! Не може да го премахнете! Повярвайте ми! Той не би наранил и муха! Самолетите от друга страна... Добре сме! Какво казваше? Казваше, че ако Гамароид стигне до океана, ще стане толкова голям, че може да съсипе цялата планета. Градски кей. Трябва да изчакаме сестрите ми. Те ще го направят мил и сладък отново. Слушай, Джони, никой не иска да нарани чудовището ти, но със скоростта му на растеж или ние, или то. По моя заповед, готови? Прицели се. Стойте! Донесохме серума, който ще се погрижи за него. Колко пъти да повтарям, името му е Гамароид. Трябва само да го инжектираме с тази необичайно голяма игла. Но той е твърде далеч. И е твърде близо до океана, няма да го оцелим от тук.
да го спасите. О, грами мълни, Джони! Дай ми иглата! Ако не се получи направо, оставам без работа. Готови! Лице! Сигурни ли сте в това? Нямаме представа. Огън! Право в десетката! Тоест право в задницата. Значи това нещо ще намали гама-ройта до първоначалния му размер, а? Нищо подобно. Само, че ще бъде много по-дружелюбен. Какво за бога ще правим с 25-метрово чудовище? Готови сме за вас, господин Ройт. Гами, от телевизията са. Питат дали ще участваш в танцовото им шоу. Гами е за. Ясно, да. Обичам те, чао. Охо, ти си в главната роля на филма за живота ти и си най-голямата звезда на Земята. Буквално! Съжаляваме, снимките започват. Това семейство е тотално щуро. Известно ви е, нали? Не, ние сме... Да, ние сме щури. Кой е Джони? Сценарист Скот Фелоус. Ти миришеш. Това риба тон ли е, защото прилича на избълван карамел? Дръпни ми пръста. И край! Повече никога няма да говоря с теб. Добре, деца! Време за проектите по социология. И аз ще ви избера партньори. Първият ни екип са Сиси и Джони. Какво? Дори не си помисли да се оплакваш, Джони. Слагам те с Сиси, защото ти трябва шестица. Иначе отиваш в специалния клас за изоставащи на госпожа Крапепъл. Тоест при побойниците на Крапепъл? Кой ще ми каже на колко е равно 4 плюс 1? 41. Просто завинтете тези на чиновете си, докато звънецът удари. Няма да отида там и не мога да съм партньор с Сиси. Първо, защото е перко и второ, защото вече не й говоря. Ще го направиш, защото първо аз съм учителят и второ аз съм учителят. $8 и 31 цента. Охо, явно е сериозно. Трябва да работя с Сиси и да получа 6, иначе ме преместват в най-лошия клас. Добре, какъв точно е проблемът? Мислех, че Сиси мирише на сапун. Казах и миришеш и тя ме фрасна. Добре, не си добавил хубаво. Казва се, ти миришеш хубаво. Учехте ме, че момичетата обичат честността. Казах и, че сандвичът ти прилича на избълвано. После и казах да ми дръпне пръста и пръцнах, което е смешно. Смешно за момчета, не и за нас. Какво да сторя? Трябва да работя с нея и да получа 6. Остави я да те помирише отзад. Тогава ще знае, че си я приел. При мен работи. Проблемът ви е, че с Сиси имате несъвместими по вид характери. Несъвмести... Означава, че Сиси е умно, работливо момиче, а ти си ужасен. Така че утре иди в училище и много се постарай да не бъдеш ужасен. Я виж кой се появи. Добре, ето проекта ни. Ще направим модел на голямата пирамида от рециклирани бутилки и ще я покрием с цветя в различни цветове. Ето какво мисля. Казах само, че проектът с пирамидата е неудачен избор. Точно тези думи ли използва? Не, използвах много по-лоши. О, Джони, чух, че скоро ще се присъединиш към нашия клас. Приготвила съм и за теб винтове и гаечен ключ. Аз съм приготвил за теб чук. Дайте ми нов характер, който да хареса на Сиси. Да й хареса! Джони, човешкият характер се базира на толкова неща, че няма как да бъдеш сигурен. Може генетично или основано на социалните знания да... Дрън. Просто ме направете мил и сладък, за да получа 6 и да не отида в кукул класа. Имаме точното нещо. Стой, чакайте! Знам, че Джони е малко смахнат, но не обърквайте характера на момчето. Като пипнем няколко елемента в спиралата на характера му, Джони няма да е толкова смахнат и ще заобича кафето.
Няколко елемента няма да навредят. Нов характер! Ето ме, аз идвам! Сега да извлечем ДНК и да я съхраним като основна рамка. А сега, нека да я променим, като направим връзката с добрия генетичен материал по-силна. Привет, сестрици и прелестно котре! Семейство Тест се го бива в езиците. Ще помогнеш или пак ще си ужасен? Май е редно да се извиня за по-раншното си поведение. И да, Сиси, нямам търпение да участвам с теб в този изключително вълнуващ проект. Добре, Джони, от когото ми омекват колената, да изкараме шестица заедно. Чудесно! Реших да не те чакам, докато те преместят в нашия клас, а да ти дам още тук и сега урока по чук. О, благодаря, Бъмпър! Колко мило от твоя страна да дойдеш чак до тук, за да ме научиш да боравя с инструменти. От теб коленете ми омекват. Отивам да си помисля. Чудесно! Как мина в училище? Превъзходно! И искам да благодаря на сестрите си, че ми помогнаха за това. Нося на своята кръстосана порода лате 2 захарчета без пяна. Обичаме новия характер на Джони! Ей, банда, вечерята! Какво сте направили? Ами дарихме Джони с нов характер. Казах ви, без ДНК експерименти в този дом. О, моля ви, не им се сърдете, майко и татко. Вината беше моя. Ще разчистя масата и ще измия чиниите, докато обсъдите какво ще е наказанието ми. Харесвам го много. Аз също, но не може. О, прав си. Нуждаем се от старото си момче, което си е наше, не от това. Ето ви чай, ще ви помогне да се отпуснете. И ви благодаря за чудесното ядене. Рулото ти, татенце, беше божествено. Ще го сторя, но сигурно ще се мразя за това. Вървете в лабораторията и върнете Джони! Не намирам ДНК картата на Джони. Твърдите, че не намирате Джони ли? Не, Джони и цялата му ДНК са вътре в туистера. Но просто не знаем кой точно е Джони. И тъй като науката е на принципа проба грешка, хайде, късметиска 7! Джони, кажи ми нещо! Изглежда имаме и нинджи някъде в рода си. Това е добре, нинджа Джони. Върни се в машината. Как върви? Сега оправяме някои неща. Какви, например? Аз презирам всички ви! Да нямаме австрийски гени от твоя страна? Да. Оля! Испанските гени са от моя страна. Мама, танцувай с мен сега! Ако имахме повече време, можехме да локализираме картата на характера. О, този Джони няма да се забърква в каши, но вие работете. Оле! Още цветя ли? Супер, Джони, представяме проекта си утре. Но тези цветя са за теб. Какво не ти е наред днес? Как да не съм наред, щом с теб всичко е наред? Целувка! Ужас! Трябва да работим! Признай се, Сиси, ти си падаш по мен. Ти си като Клеопатра. Аз съм като онзи тип, в когото е била влюбена. О, девойката мисли, че може да се чупи. Дай ми килта. Защото Джони Отест не е приключил. О, майче, характерът ти се промени, когато си удари главата. Това е гайда, мразя гайдите! Търсиш се свада ли, момче? Помощ! Помощ! Искам си въжето за скачане! Пирамида ли? О, оригинално е! Да не би вулканът с пушек и торнадото в бутилка да са били избрани от друг ученик? Бих ти изпил кръвчицата, но проектът вече ти изпил мозъка. Бля! Това беше! Не те искам живота си, Джони Тест! Нека ми пишат двойка, за да ме оставиш на мира и отидеш завинаги в класа на Крапепъл! Още не мога да намеря ДНК на Джони. А времето ви изтича! Защо? Джони какъв е сега? Куче. Момичета! Ето, Джони, дръж копела, дръж, момче. Казахме, че искаме Джони нормален за вечеря. Какво става? Да,
Не можахме да намерим негова ДНК, затова... Пренаписваме генетичния му код според семейното ни дърво. Като сметнем поведенческия модел, имал ли е травма като дете? Кочи в зооката на Овена, когато беше на 2 и беше ударен от него. Сега въвеждаме всичко това, балансираме и... Къде може намери гюфтенца с сос грейви? Твърде много шведски кюфтета. Искам да си стана какъвто бях за вечеря или здраво сте загазили! Здраво! Това бях аз. Кленов сироп и хоке, а? Намалете канадското. В момента съм толкова зле и замаян. Джони! Ти си малкото ми момче, нали? Стискаш прекалено силно. Руло ли надушвам или прилепско гуано? Да, върна се. Радвам се, че отново сме семейство. Утре ще е лошо да съм аз, защото Сиси ще ме изрита в класа с побойници на госпожа Крапепъл, защото не разбирам момичетата. Деца, помогнете му, и аз не ги разбирам. Сиси, Джони е ужасен и незрял, но това е нормално за момчетата. Вероятно, заедно можете да подготвите проект, който е компромисен вариант и включва твоя перфекционизъм и ужасността на Джони. Добре! Саркофагът е нещото, в което египтяните са погребвали висшестоящите с надежда духът им да се върне. Къде, Джони? Трябваше да ти помогне, но не го направи. Така че отива в класа на госпожа Крапепъл. Добре, получавате шестици. О! Страхотно! Филмът е обработен в студио Доли. Преводач Вилма Карталска. Ролите озвучиха актьорите Живко Джуранов, Ненчо Балабанов, Татяна Етимова, Боряна Йорданова, Светослава Симеонова, Кирил Бояджиев, Емил Емилов, Любомир Фърков, Петър Бонев. Тон режисьори Илиян Апостолов, Евгений Иманев, режисьор на дублажа Даниела Горанова. Останете с Cartoon Network, защото